въображение и оригинални идеи, учениците от едно от най-красивите и с много дух училища в общината, възпитаниците на Националната гимназия от трите направления дизайн, изящни изкуства и лютиерство, са носители на множество международни и национални отличия. 155 години основно училище Свети Паисий Хилендарски. Възпитаниците на училище Паисий Хилендарски са сред най-активните участници в различните общински прояви, таланти, печелещи награди на национално и международно ниво. Към училището са създадени и печелят успехи два мажоретни състава: Школа по художествена гимнастика, вокална група Камбани, Школа по бойни изкуства и тенисна корт. Природо-математическа гимназия Никола Обрешков. Вече 41 години природо-математическата гимназия е една от казанлъшките емблеми в образованието. Дава ценни кадри на България и света в областта на природните науки. Възпитаници на училището работят в престижни световни университети, в НАСА, в научно-изследователски центрове, създаващи науката на бъдещето.